Здравейте, аз съм Тодор Гаджалов и днес ще направя едно нетипично за мен видео, а именно анбоксинг на тази машина тук. Това е M4 Max Studio. Апгрейдвам от M1 Pro, MacBook Pro, който ми служи доста верно през изминалите 5 години. С него направих супер много музика и наистина съм много доволен от машината. Въпросът е, че с времето не знам дали самия OS става по-тежък или плагините, които ползвам, но в финалната фаза на самия микс започва самия компютър да ми дава съобщение, че е overloadнат и така всъщност реших да си взема този M4 Max Studio, като разбира се мисля да си запазя лаптопа, защото е много удобно да пътуваш с него. Също нещо много готино, което видях, че мога да правя, е да се свързвам от MacBook-а ми към Mac Studio и така да обработвам по-тежките проекти. Това се случва през локалната мрежа. Не съм го изпробвал още, но хората твърдят, че работи почти като native, така че предстои да разбера. Още една от причините да си взема студиото е това, че има супер много портове и смятам да ги използвам почти всичките, да си включа всичките хард дискове в компютъра и да си стоят там без да ги вадя постоянно и така ще мога реално, нали, с този фичър, който е скриншеринга, да се свързвам с Mac Studio и така и с всичките ми хард дискове и с цялата дата, с която разполагам. Не ми остава нищо друго, освен да го анбоксна, така че нека да започваме. Как работи това нещо? Окей. Може би трябва да го завъртя така. Или може би трябва да полегне така. Окей. Така. Power cable, който реално ще използваме. Ставаме го настрани. Quick Start Guide. Така и сега момента. Та-дам! Това е доста голямо. Не очаквах да е толкова голямо. Трябва да видя къде ще го позиционирам. Това беше анбоксинга. Надявам се да ви е харесало. И ако ви е харесало, харесайте видеото, може да сабскрайбнете към канала ми и очаквайте много нова музика. Един бърз апдейт. Това видео, което гледахте тук, що го завърших през скриншеринг фичъра от MacBook-а ми. За всички, които се чудят, наистина работи много добре. Препоръчвам го на всички. Почти на 95% като native се усеща, като разбира се refresh rate е 60 Hz, не е 120 като на екрана на Mac-а, но всичко останало е наистина супер.